Здравейте, приятели! Премина Враца! Време е за Бургас и Стара Загора. На 29 април сме в Бургас, спортен център Изгрев, районен парк Изгрев. Познатите правила. Записването започва в 10 за турнира на FIFA. Бъдете там, защото битката ще бъде много ожесточена за финалите в Русе и знаете каква е голямата награда. Gamescom в Германия, приятели. Бъдете там в 10, турнирът започва в 11. Същото да се и на 30 април за Стара Загора. Стадион Берое, изкуствен терен Берое. 20 април Бургас, 30 април Стара Загора. Правилата, както винаги, идентични. Елате да забавляваме заедно. Елате също така може да наблюдавате и мачовете на зеления терен, които са супер успорвани абсолютно навсякъде. Те бяха успорвани в Благоевград, в Пловдив, в Кърджали, в Враца. Просто нещата, какво да ви кажа, приятели, бяха на едно наелектризиращо ниво. Сега ще ви, между другото, ви пусна малко кадри, които може да се убедите сами. Ще се видим на 29 април в Бургас, спортен център Изгрев, и на 30 април Стара Загора, стадион Берое, изкуствен терен Берое. Бъдете там, защото битката за финалите в Русе едва сега започва. Насладете се на кадрите и ви очаквам в Бургас и Стара Загора. Чао! Do it!